Здравейте, комуняги, фашаги и всякакви други извратяги. Да ви кажа, мина ми мързеливия период, защото да знаете, че и аз съм като хората на изкуството, имам периоди. Имам период на свръхактивност, имам период на класически мързел и да не го сбъркате с ония другия период, нали, дето го имат жените, защото още не съм се идентифицирал като жена. Като се идентифицирам като жена, предполагам, ще ми дойде и другия период, за който вие си помислихте, предполагам, в самото начало. Та така. Та мина ми мързеливия период и сега идвам в един период на хиперактивност. И веднага се сещам, че изборите минаха, заминаха, те ще назначат нови избори, аз още не съм казал нищо за тези, дето минаха. А има какво да се каже, Не е съвсем като да няма. Но аз, разбира се, ще говоря малко тук по същество от гледна точка на науката. Така, сега всички врещат. Едни искат касиране на изборите, други не искат. Едните пък дайте само частично да ги касираме. Те малко на ония принцип като бай Ганьо. Дай сега тук да не ядосаме султана, нали? Ще искаме само частично касиране на избори, да не ядосаме Бойко Борисов, демек султана. Таитаното и те малко сдават багажа тук и се излагат като кифладжи и без кифли. Възраждане и те някакви глупости колосални говорят. Едно към Гьотера, без много връзка с реалността. И затова аз реших да представя нещата от научна гледна точка. Нали, аз какво научавам сега от медиите, защото аз други източници нямам. Нали? Говорихме, че ние като частни лица, ние не мога да разполагаме с кой знае какви източници, на чиято достоверност да разчитаме. Разчитаме на медиите. Колкото и да са лъжливи, нямаме друг източник. Освен на тези от вас, разбира се, които са дансаджи, нали, ченгесари и тем подобна измет. Та така, това, което научавам от медиите, че в 20, 30, 50, 60, 70, 100 секции били доказани нарушения. Нали, нарушения, измамили, фалшификация, ако щете, директни и така нататък. И сега, какво се сещам аз обаче, то те от тук, нали, итанато скачат и викат, ай сега само доказаното, нали, те сега се правят на обективни, абсолютни глупости. Ще искаме касиране само на тези, за които са доказани нарушенията. Те не са доказани, бе. Колко пъти ще ви говоря за това с доказателствата, бе? Пичове. Вие не може да твърдите едно нещо дали е доказано или не е. Имаме следствие, прокуратура, съд. Като мине по тия трите инстанции, тогава казваме, че е доказано. Така че дори и тези, които вие си въобразявате, че били доказани нарушенията, не са доказани. Така. Нали, по-точният израз би трябвало да бъде, че както се изразяват, нали, професионално прокурорите, има основателни съмнения, че има фалшификации, промяна на изборните резултати, нарушения от всякакво друго естество. Има основателни съмнения. Това е правилният израз. Не може да кажете доказано е. И така, има основателни съмнения, че, както казах, 20, 30, 40, 50, 60, 100 секции има нарушения. Или фалшификации, или каквото е там. Така. Сега, обаче някои от вас може би са изгледали някои мои видеа, целите, дай Боже, и може би имат идея, че аз съм следвал физика и в технически университет, там Мей Ленин по социалистическо беше, още не беше технически университет, съм следвал там в Мейто година и нещо, в университета 3 години и така нататък, физика, нали? В общи линии с математиката и физиката имам някакви такива базисни
знания и някаква, нали, базисна компетенция. Затова си позволявам лукса да ви говоря от гледна точка на науката. И понеже физиката ми беше любимата на времето, разбира се, тогава имах, разбира се, амбициите да стана поредния Нобелов лауреат, първият български, естествено, но съдбата се разпореди другояче и не можах да стана Нобелов лауреат. Така. Обаче, занимавал съм се доста и малко извън учебната дейност с математика и физика и ще ви кажа следното нещо. Примерно, дайте да разгледаме нещата от гледна точка на физиката. Имаме, да речеме, 100 експеримента. Провеждаме 100 експеримента. Обаче, понеже експериментите са много сложни, ние сега трябва да установиме, нали, дали има грешки, дали има противоречия, дали резултатът е положителен, дали е отрицателен, колко са положителните експеримента, колко са отрицателните експерименти и така нататък. И за целта взимаме, както се изразяват пак професионално специалистите, аз не съм такъв, взимаме представителна извадка от всички експерименти, които сме направили, да речем, че тя е 10 или 15%, няма никакво значение, има си специалисти, които знаят. То естествено зависи от естеството на експеримента, от трудността му, от параметрите, които трябва да се спазят при правенето на експериментите и така нататък. Затова казваме най-общо, взимаме една представителна извадка и правиме, нали, едно подробно изследване на експериментите от представителната извадка. И почва така 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 40, 50, 60, 70, 100. Долу-горе взимам този същия пример, като с секциите. И установяваме, че при 5, 60, 70, 100 експеримента установяваме, че има основателно съмнение за грешка. И какво правим сега? Какво прави науката в такива случаи? Сега ще ви обясня. Какво се прави в такива случаи? Сега. Значи тези 5-60-100 експеримента, те, разбира се, са някакъв процент, някакъв дял от общите експерименти, които сме направили, нали, които са, да речеме, 1000, 2000, 5000, няма значение 10 000. Те са част, те са някакъв процент. И за това сега обаче възниква въпроса ние как да оцениме какъв процент от всички направени експерименти обаче биха могли да са сбъркани. И сега възниква обаче един тежък проблем. Примерно, ако експериментите са много на брой, нали, аз давах това 100 само като пример, нали, но ако експериментите са много на брой, нали, много ще бъдат тегаво ние всичките тези експерименти да ги изследваме. Може да се окаже невъзможно, даже. Като ресурс, като време, нали, като изчислителна мощ на компютрите, с които разполагаме и така нататък. Може да се окаже невъзможно. Обаче науката му е намерила цаката. И затова на базата на броя на грешките в представителната извадка се прави преценка за това колко са общо грешките за всички експерименти. Нали? Защото, както казах, най-вероятно, когато има голям брой експерименти, всеки един от тези експерименти има изисквания за да бъдат спазани определен брой параметри, определени други изисквания, което не е възможно, след като всичко е приключило. Няма как ние си тия неща да ги установим. То даже някъде има и принцип на невъзможност. Не само техническа трудност, но и принцип на невъзможност да се установи. И затова на базата на тия, които са установени грешките, ние прави се една преценка за колко грешки евентуално са са направени при всички експерименти, общо вече. И вече идва един момент, когато
правим там някакво интегриране, интерполация върху общия брой на експериментите, има си формули, има си начини за изчисляване и се установява, че една твърде голяма част, колко ние не знаем, но една достатъчно голяма част от експериментите са сбъркани. И тогава обаче възниква следния въпрос. И това само тези, за които имаме почти сме сигурни. За тях има основателно съмнение, че толкова много експеримента са сбъркани. Или са грешни, или са направени неправилно, направени са от някакви капути, малоумници и така нататък. И когато казах този брой грешки е твърде голям, идва момента, в който трябва да направим какво? Да касираме целите избори. Няма второ положение. Защото, както казах, не е възможно да се направи проверка на някои събития, които са отминали. Ето защо всички получени резултати, без значение дали ще са от физически експерименти или от избори, се канцелират, касират, анулират, както щете го наречете. И се прави какво? Наново се правят всички експерименти. Това е положението. Ама било огромен ресурс, огромна загуба на време, технически много трудно. Това е положението. Ако искате да получите един верен, сигурен, достоверен резултат, повтаряте всичките експерименти отново. Като изследват се внимателно сгрешените експерименти, установява се за всеки един от тях какви грешки са допуснати, какви разминавания в параметрите, какви неудачи вследствие на човешка грешка, тъпотия, малоумие, идиотия, каквото щете. Установява се, отстраняват се, приема се технология, при която тези грешки да се отстранят и се правят наново всичките експерименти на базата на нови методически указания за това как да се проведат експериментите. Но се провеждат всичките наново, ако искате да получите достоверен резултат. Така е в науката. Науката така процедира. Разбира се, политиците, поне са тарикати, те какво ще ви кажат? Да ви кажа ли? Те ще ви кажат, тази науката няма нищо общо, бе, братче. Мания тази наука, това са избори, това няма такова нещо. То тогава какво излиза? Ние науката защо изобщо я развиваме? Тази наука и се хвърлят огромни средства, за да се върви напред в науката, след като няма да я използваме. След като няма да я използваме. То тогава по-добре да не развиваме никаква наука, след като това няма нищо общо с науката, онова няма нищо общо с науката, а всъщност така, по мое мнение, би могло да се намерят доказателства, че 99% от социалните процеси, които протичат в обществото, също се подчиняват на законите на науката, под една или друга форма. Нема, това е наука, път това е социология. Няма такива неща. Социология, обществени процеси, всичко се подчинява на законите на науката. То не протича по някакви други закони извън времето, извън пространството и извън установените природни закономерности. Няма такова нещо. Така че, след като науката процедира по този начин, нормално е, след като така или иначе развиваме науката, нормално е да използваме опита на науката. И след като науката казва, че при определен процент грешки, той е конкретен за всяка ситуация, разбира се. Той не е един и същ. Има си специалисти, които казват, когато броя на грешките надвиши каква си стойност, всички резултати касираме. Ето какво следва сега, използвайки този опит на науката, какво следва да се направи, трябва да го приложим при изборите. Сега трябва на базата на тия колко си, 50, 60, 100, както казахме, секции, в които има основателни съмнения, че има фалшификации, измами, уидормасьон и така нататък. Сега трябва да се изработи математически модел,
чрез който да се изчисли за цялата страна колко ще бъде броя на секциите за цялата страна, в които са правени шменти капели. И вече тук идва, нали, реда на хората на науката. Има хора статистици, има хора математици, които трябва да изчислят за цялата страна за колко секции ще има основателни съмнения, че резултатите са манипулирани, след което вече трябва да се произнесат пак екип от учени, който да каже този брой грешки е твърде голям и изисква касиране на изборите, или не, този брой грешки не е достатъчно голям, за да правим пълно касиране на изборите. Можем да направим частично касиране на изборите, но даже и тогава, искам да ви светна, няма да има касиране само на 5-60-100 секции на изборите, от тия 5-60-100 секции. Ще има касиране на значително по-голям брой секции. Няма да е само на тия, за които има директно доказателство. Ужде. Има доказателство, дръжки. То така. Ето така се действа в един нормален свят, в едно нормално общество. Така би трябвало да се действа. Трябва да се използва науката, след като от хилядолетия развиваме наука, имаме резултати, има развити математически модели. За какви ли не явления? Ама не искаме да ги използваме сега. Нали? Защото не ни изнася. Нали? Така ли? Нали сте за честни избори, бе? Баламурници. Няма такова нещо, бе. Какви честни избори са ни патили, бе, малумници. Изборите, ако бяха честни, вие изобщо не може да си представяте, че то щеше да се стигне до гражданска война. Те затова изборите не са честни. Защото държавната власт, както върховете на държавната власт, така и върховете на партийните централи, всички са узурпирани. Те са узурпирани от такива малки организирани престъпни групи, ОПГ-та. И те работят в някакъв синхрон, малко ли, много ли, против всички нас, против вас. Работят за себе си. Затова работят. И затова няма как изборите да бъдат честни. За да бъдат честни, ето аз казах, след като искате честност на изборите, аз ви го показах пътя. Има си начин. Това е пътя. Използваме науката, прилагаме научния подход и казваме така. В резюме, за да приключиме цялата тая безмислица около изборите. Резюме. След като има в определен брой секции фалшификации, организира се Българската академия на науките, на нея и се възлага. От прокуратурата ли ще, депутатите ли ще възложат, няма никакво значение, възлага им се да организират една група от специалисти в тая област, математика и статистика, които разглеждат броя на секциите, в които се предполага, че е имало фалшификации, изчисляват колко ще е предположително за цялата страна броя на фалшификациите, след което излизат със становище. Броя на фалшификациите е твърде голям, трябва да има касиране на изборите. Или броя на фалшификациите не е достатъчно голям, за да бъде направено пълно касиране на изборите, но трябва да има частично касиране на изборите и това трябва да бъдат касирани изборите в еди колко си секции, не в 5-60 секции, за които има доказателства. Те ще кажат колко. Те затова са специалисти. Затова сме плащали да ги обучиме, да ги направим, да минат науката, да влязат в Академията на науките, да работят, получавали са заплати години наред някой от тях. И сега обаче някак си не ни устройва да ги използваме, нали? Защото ще има
ще изгорят много партийки. Ще се окаже, че султана, т.е. Бате Бойко, е гол. Това ще се окаже. И тогава ще се окаже, че нема, дето викаше, той е блестяща победа. Оня олигофрен, криминален престъпник, ми говори за блестяща изборна победа. Вие представяте ли си докъде сте паднали? Какви мухлювци сте и мижитурки, щом един банкенски селяк може да се ебава с вас както се иска и да ви говори колосални глупости и да нема един. И да нема един журналист ли ще е, политик ли ще е, който да излезе на среща му да му каже: абе, галош, и аз си бегай от банкя обратно и се прибирай, и тук прокуратурата да те емва и да те проверяват миналото от до, и после какво беше? Бай Ставри, нали знаете? Строг, но справедлив. Това следва за банкенския цървул. А вие ми правите избори и ми го правите, легитимирате ми го като някакъв лидер. Какъв лидер е този селяк, бе, братче? Но пък от друга страна, като се замисли човек, ами щом този селяк ви е лидер, значи сметай, вие сте най-големите обитаци и селяци. По-зле и от него сметай, щом той ви е лидер, сметай и вие какви сте селяци и обитаци. Но надявам се, че ще го знаете. Ако не го знаете, толкова по-зле за вас. Така. Аре, че днеска ми омръзна нещо твърде много време ми отнехте. Така че съм ви ебал майката. Трябва тук да се организирам, да си пия апчетата, нали? Да хапна и да използвам периода си, както казах, този период, в който съм на хиперактивност, да си го използвам най-активно за мои лични нужди, а не за да осветлявам шепане грамотници по темата за изборите. Айде, всичко добро и до нови срещи!